Здравейте отново от мен, Велина Кръстева. А, днес искам да говоря по една тема, която хем е свързана с това, с което се занимавам аз и в което вярвам и което е водещата сила за мен в живота. Хем няма нищо общо с нещата, които аз правя, именно драмата, която се вихри покрай Бекъм. Честно казано, по принцип, някакси не ми е в стихията да се занимавам с кой какво казал и какво направил, на кого и така нататък, с баба си и майка си, какво са правили събота и неделя. Но честно казано, тук малко ми стана така по-интересно, не само защото това са много известни хора и честно казвам, аз обичам да следя животите на интересни и известни хора, не от гледна точка на клюкарство, ми от гледна точка просто на едно живо същество, което се справя с една съдба, която в случая на този етап не е отредена на мен и честно казвам, това е бил винаги интересен ми към известните хора, дори някои от тях са ми доста неприятни и приятелки се чудат за какво ги следа въобще в интернет. Обичам да виждам как успешните хора се развиват и дори да не ми харесват, понякога ми допада начина, по който се оправят в живота, защото всеки се оправя както може. Това, което искам да кажа по повод скандала, който се случва, защото това не е от вчера, нали, драмата там покрай тях и коментирането на тяхното семейство и изобщо на отношенията им. Така, честно казано, смятам като човек, който вече има известен опит зад гърба си, има и 2 деца. И нали, вече малко не съм в онова състояние, в което яростно се бориш за всичко, за което мислиш и вярваш. С цената на каквото и да е, готов си да жертваш дори връзката с майка си, само и само да получиш своето. Това е абсолютно типично според мен за човек на 26 години, наколкото е този въпросния младеж, който даже въобще не е младеж вече, камо ли па дете, за което Дейвид Бекъм казва, децата могат да грешат. Да, децата могат да грешат, само че той не е дете, е възрастен. Да, той е биологично твое дете, но за мен, когато един човек навърши една определена възраст, той вече спира да бъде дете или поне би било редно да спре. Живот и здраве ще ви име. Аз как ще се случа тогава и как ще се държа с децата си, но нали, знаете, винаги когато човек си фантазира едно бъдеще, в неговата фантазия няма място за грешки. Затова често фантазиите са много по-добри от реалността. В крайна сметка, моята позиция и становище по въпроса е, че дори от констелационна гледна точка не е окей ти да заставаш срещу майка ти и баща ти, независимо от те колко не са ти удобни, не са приятни, не са добри хора, по всички правила, по твоите правила, по общочовешките и общоприетите правила. Няма абсолютно никакво значение те какви са тия хора, те са ти дали животи. Това е едно от най-важните неща, които е хубаво да се има предвид, когато става дума за родители. Разбира се, че всеки дава акъл, особено пак казвам, когато не му се е случило все още конкретно нещо. Той винаги е перфектен, винаги не прави грешки, всичко е идеално, особено когато става на ниво фантазия и предполагам, че аз така бих направил. Разбира се, че всички предполагаме, че бихме направили най-доброто, само че в дадена ситуация често се случва да не правиме дори това, което ние смятаме за най-добро, да направим просто това, което спонтанно отвътре ни кара така да изригнем. Например, нашето его, нали, в повечето случаи. И честно казано, това е съвсем нормално, защото все пак ние сме хора. Не сме просто едни души, които са в Вселената и те са едно цяло, както, нали, примерно, ако започнем да четеме разни източни практики, изкуства и така нататък, там в повечето случаи става дума за това, че ние всъщност всички сме едно цяло и че
Нали, в крайна сметка, както днес тази жена Виктория Бекъм е в тази ситуация, така може и аз утре. Аз съм тя е аз. В смисъл, ние всички сме едно, но това е на едно ниво, на което ние в момента не се намираме, духовно ниво. Ние сме на едно материално ниво и е съвсем нормално всеки да си действа от позицията на егото. И в крайна сметка смятам, че, пак казвам, връщам се на това, че това са неговите родители и те са му дали живот. Нали, това не значи, че те като са му дали живот и сега трябва да му го отнемат или той им принадлежи. В никакъв случай не смятам това нещо, но смятам, че в крайна сметка първо най-малкото по реда на идването на тази земя, те са преди теб и съответно заради това, най-малкото заради това те заслужават някакво уважение от твоя страна, понякога да замълчиш, понякога да не кажеш всичко, което ти идва. Нали, говориме просто за някой, който по реда първи, нали, понеже в констелацията има различни правила и това се свързва с начина кой първи идва в тази система и в тяхната система, т.е. тяхното семейство. Първи са дошли майката и бащата, разбира се, защото те са по-големите на възраст и те са родителите. Съответно, те имат повече права от всички следващи след тях. Но пак казвам, това не значи, че те трябва да използват тия правила, за да потискат следващите. Но чисто констелационно смятам, че не е окей ти да хапеш ръката, както се казва на то да те храни. Не защото аз хиляди пъти не съм заставала срещу майка си, баща си, в мислите си, в действията си, в изобщо всякакви позиции, изказвания и така нататък. Не защото всеки от нас не го е правил, ами просто защото някакси не е много окей, особено да го направиш по такъв публичен начин, да линчуваш родителите си, които в крайна сметка са направили каквото могат за тебе. Те не са най-добрите хора, те не са безгрешни хора и смятам, че е съвсем окей. Нали, да не са ти супер удобни. Нали, не случайно си дошъл в това семейство, не случайно си дошъл с тия родители да се срещнеш, защото те имат да те научат на конкретни уроци. Ако ти можеш да ги научиш, добре, ако не можеш, пак добре. В смисъл, това е положението. Това са ти родителите, това е системата, в която ти си избрал да дойдеш. Така че, нали, може би това е неговата роля в тази система, нямам представа, но като цяло смятам, че констелационно не е окей ти да заставаш срещу родителите си. Другото, което е не само констелационно, чисто енергийно, не може нещо да бъде изключено, тъй като цялата тая енергия не си тръгва просто така, тя те смуква всеки един момент, който колкото повече се опитваш да се измъкнеш и я казваш, аз не съм като тебе, толкова по-голяма вероятността след това се окажеш точно като този, който си обяснява, че не си като него. Така че в крайна сметка не е окей ти да заставаш срещу родителите си, според мен, нито констелационно, нито енергийно. Нали, какво да кажа, напълно разбирам неговата болка заради това, че те са изключително контролиращи. Той е в една ситуация, в която нали, чисто пак казвам енергийно, констелационно и каквото и да е, на него не му се дава право на глас и не му се дава право да живее живота си така, както иска. Нали, напълно го разбирам това и неговата болка относно това. Само, че това като решение, което той е взел да застане срещу тях и то в медиите, не смятам, че е правилното решение. Първо, нали, отново, заради всички неща, които казах до сега. И второ, това са хора, които са в медийното пространство доста преди той да се появи. Те са свикнали да се сблъскват с всякаква критика, с всякакви коментари, с хора, които ги харесват, с хора, които не ги харесват. И съответно, както се досещате, те са доста опитни в тази сфера, а той тепърва ще натрупва опит в тази сфера, защото колкото и да е бил под прожекторите, откакто е роден, първо той никога не е бил родител, не е бил в позицията на човек, който отказва на детето си нещо или по някакъв начин създава някакви правила за него. Надявам се да не съм права или по-скоро надявам се той да получи някакъв различен резултат с неговите деца.
И честно казано, би било прекрасно, ако така се случи, но ми е много интересно, като се родят децата му и като застане и започне да говори същите заучени неща, които е чувал в къщи от майка си и баща си на едно такова много дълбоко ниво, защото те излизат тия неща от едно ниво, което ти дори самия не си очаквал, че ще излезат. От устата ти изкачат някакви думи, които ти никога не си мислил, че ще кажеш. И някак си изведнъж родителите ти изплуват през теб, защото в крайна сметка ти си техен продукт, както той е техен продукт. Независимо те колко лоши хора са, колко неприятни хора са, колко приятни хора са, колко добри хора са и така нататък, ти си продукт на своите родители. Ти си продукт на тяхното държание, не на техните думи. Защото каквото и да се говори, ти като един подрастващ индивид, като едно малко дете, това, което на здраве, това, което забелязваш, е тяхното държание, не техните думи. Защото те могат да говорят всичко, но на държание да правят точно обратното и децата винаги копират държанието на родителите си. Така че в крайна сметка не смятам, че той направи добре, нито смятам, че това е добър показател за един бъдещ баща. Според мен мъжът трябва да дава, да е стабилен, да бъде способен да се справи с трудности. Смятам, че баща му е показал доста повече мъжество, отколкото той. Това да скачаш срещу хората, които сте отгледали, сигурна съм, че и на него не му е било приятно. Сигурна съм, че на много хора не им е приятно родителите им какви са, но не смятам, че това би трябвало да някакси да ти даде единствено стимул да се опиташ ти да не правиш същите грешки, не защото родителите ти са лоши, защото може би те са имали тази информация, която ти имаш днеска. Те са имали друго време, в което са живяли, имали са други проблеми от твоите и са реагирали спрямо ситуацията. Така че смятам, че всеки един човек не може да дава предположения и коментари за каквато и да е ситуация, ако той просто само си е представил и не е бил на това място. Тоест, ти не си родител, но знаеш един родител как да постъпва. Винаги даваш съвети как един родител да постъпи. Винаги имаш по-добро мнение от един родител, но това винаги се случва, когато става дума за нещо, което е на фантазия. На фантазия винаги много по-добре се справяме, отколкото в реалност, защото ние във фантазията си рядко допускаме грешки. Така че смятам, че това от негова страна не беше добър ход. Жена му, даже не знам дали да искам да коментирам, от гледна точка не за друго, ами защото тя според мен е едно към едно с майка му. Скоро той ще го разбере това. Сигурна съм по един или друг начин. Той ще види абсолютно същите неща, които вижда в майка си, защото той никога нямаше да избере, ако тя нямаше тези черти. Тя дори на някои снимки имам чувство, че изглежда едно към едно като майка му. Така че, честно казано, не знам това момче къде отива и срещу кой лае. Отделно този човек не знам дали осъзнава, че ако не носише фамилията на тези хора, тази жена най-вероятно нямаше да има къде да го срещне, а и да го беше срещнала, най-вероятно ще да го подмине. Не виждам благодарност от негова страна, разбирам болката му, отново повтарям, разбирам болката му, но смятам, че постъпва много наивно и младежки, което е съвсем нормално, имайки преди възрастта му, най-вероятно на неговата възраст. Аз щях да постъпа по същия начин. Щях да съм доста по-гневна, сигурно и с доста по-хапливи коментари. Но в крайна сметка всеки си учи уроците. Това съм съгласна с Дейвид Бекъм, че в крайна сметка хората правят грешки и това е част от техния житейски опит и по този начин се научаваш да не грешиш. Няма как да се научиш да не грешиш, когато не правиш грешки, нали? Защото в крайна сметка това те прави по-добър. Така че, ако погледнем от тази страна, дано да се получи от грешките си, дано да разбере, че всъщност всеки един родител дава максимум от себе си, защото, честно казано, наистина не вярвам в това, че има родители, които могат да дадат повече, но нарочно не го дават. Нали, аз мога да бъда с тебе, но нарочно няма да бъда, значи всеки прави каквото може. И пак да се върнем към тази дама. Много се радвам за нея, за милионите и за кариерата и като модел, но смятам, че ако тя е знаела за неговите намерения, трябва да направи всичко възможно да го спре, защото тя е жена, тя е майка, в бъдещето ще бъде всъщност
и не знам тя дали осъзнава, че това е и може би нейната съдба. Имайки предвид, ако тя е решила да остане с този човек и децата му и нейните, защото те ако имат общи деца, нали, най-вероятно тези деца ще приличат на Виктория и Дейвид Бекъм, което съвсем е естествено според мен, защото пак те са родители на този мъж. И съответно тия деца имат голям потенциал и шанс да се обърнат към нея по същия начин, както се е обърнал Бруклин към майка си. Имайки предвид и примера, който те дават, абсолютно вероятно е това да се случи и с тях в бъдеще. Така че, какво да ви кажа, това е моето мнение. Не подкрепям това, че някой се държи лошо с някой, само защото му е родител. Не смятам, че това е добър начин на отношение към детето ти, защото все пак ти си избрал да имаш дете, ти си му дал живот, ти си решил то да дойде при тебе и не мога да го моделираш като роклята, както си моделира. Това го разбирам напълно и съм доста против това. Но в крайна сметка това е неговата майка и той трябва да се научи да живее с нея. Може би това, което той направи сега, е трябвало да го направи като е бил на 12 или на 13. Може би не във Фейсбук, може би не в Инстаграм, Туитър или там не знам си къде там се е жалвал, във всички социални мрежи. Смятам, че това е съвсем естествено нещо, което трябва да се случи. Особено пък при момчетата се откъснат от... Нали, те при момичетата, абсолютно всеки един индивид, когато е в пубертета, трябва да скъса връзката с родителите си, а не да остане вечен роб техен и да смята, че това, което мама и тате са казали, е най-важното за него. Той трябва в своята глава да разбере, че всъщност мама и тате, да, те каквото и да ти говорят, те искат най-доброто за теб, разбира се. Нали, сигурно има някакви хора, които не искат доброто, откъде знам, сега не мога да покрия всичко, но смятам, че повечето родители, така да кажем, психически здрави, искат най-доброто за детето си, но това най-добро в тяхната глава е едно, в неговата глава е друго и често има разминаване, само че това е работа вече на човека, който коментираме, т.е. детето или порасналия вече индивид. Той трябва да се откъсне, ако не на 14, вече на към 21 трябва да е успял да се откъсне от това да бъде най-доброто за родителите си, трябва да е успял да превъзмогне това, че мама и тата ще са разочаровани от теб и че няма да им е кеф, че няма да правиш каквото искат. Но в крайна сметка, може би хората по различно време минават през това. Някои никога не минават, други минават много рано, трети по друг начин и така нататък. Но смятам, че това, което в момента се случва с него, е нещо, което е трябвало да се случи отдавна. Да, най-вероятно не е имал сила. Съмнявам се причината за това да е неговата жена. Да, тя най-вероятно му е посочила, че той всъщност седи в една обстановка, която не е окей, защото хората често отгледани по този начин, по който казва той, че е отгледан, изцяло контролиран, по всякакъв начин ти е контролирано ежедневието, приятелите, с кой излизаш, къде, какво, всичко, нали, контрол над живота ти. Обикновено това е малко като синдрома с жабата и горещата вода, нали, варената жаба. Тоест, когато ти си израснал в тази среда, т.е. една жаба слагаме в една вода студена и започваме бавно да я загряваме, тая жаба хич няма да усети как изведнъж мускулите ще са и много отпуснати, защото тя водата бавно се загрява и накрая завира и когато жабата става прекалено горещо, тя вече мускулатурата и не работи, защото абсолютно няма как да си прекара това време в тази вряща, гореща вода, отпускаш се и в момента, в който тя понече да скача, тя вече не може да скача, защото мускулатурата е тотално отпусната, водата завира и жабата завира. Тя не може да се откъсне оттам. Но ако хванем една жаба и я шлепнем в горещата вода, която вече ври, тази жаба ще изскочи директно. Така че при този човек го има синдрома на това. И най-вероятно, понеже тази жена се е включила в това семейство, скочила е в тази вряща вода и скочила директно и го е взела и него за ръката си. Съответно, тя му е показала, че тази среда не е окей. Да, това е възможно да се случи. Но това не значи, че трябва да се действа по този начин. Пак казвам, неприятна, кофти, токсична среда. Има начини и начини. Определено, когато скъсаш по абсолютно всички
учебници, курсове, уроци, лекции, всичко, което съм посещавала, свързано с семейна динамика, констелации, семейни отношения, родова травма, карма и всичко. Когато ти скъсаш рязко такава една връзка, едни отношения, те неизбежно се появяват отново. Няма просто теория, която аз да съм чела, учила, чула, дочула, приспала, присънила ми се, която да не твърди точно това. Така че в крайна сметка рязкото късане на отношения в рода никога не води до спиране на дадения модел, родствен и така нататък. Той ще излезе този модел, дали след 5 години, може би и сега излиза през Бруклин, отново този техен модел, който го има в тяхното семейство. Защото тези неща не се случват просто така случайно. Винаги има причина за тях и винаги тя е в динамиката в семейството. И отново казвам, има начини и начини. Когато ти прекратиш рязко едни отношения, това не значи, че те прекъсват за винаги. Така че това е моето мнение. Съжалявам за болката на всички в това семейство, защото съм сигурна, че всички се чувстват изключително зле. Давам си сметка какво е на тази жена сутрин да си отваря Фейсбука или каквото и да си погледне телефона просто и да види хиляди хора, които са тагнали, шернали, поснали, изгаврили и така нататък. Това е пълен кошмар, в който тя живее, мъжа и цялото и семейство, децата и този човек и той. Не смятам, че той е постигнал някакво вътрешно спокойствие или мир или каквото и да е, след като обявил, че майка му е изключителна терористка, ще я нарека за най-милото, което ми идва на къла след тия негови изявления. И в крайна сметка пак казвам, няма как, ти си част от този род, трябва да играеш по неговите правила. Ако не играеш, може да избереш да не играеш, но много грозен начин избра този човек за мен и в крайна сметка дано просто развръзката на цялата тази работа да е положителна, защото аз не съм човек, който желая лошото, на който иде. Не съм човек, който би казал, той ще си получи заслуженото. Всеки си получава заслуженото. Няма някой да не си го е получил. И не съм аз тази, дето определя кой какво заслужава. Така че в крайна сметка това е моето мнение. Надявам се скоро да успеят да се върнат в баланс всички, защото аз пак казвам, не искам като майка да си мисля какво е. Не искам и като дъщеря да си помислям как би се чувствала майка ми в една такава ситуация. И всякакви такива ситуации, неща и варианти, но случват се такива неща. Хората трябва да намират сили да ги преодоляват. Това е от мене. Хубав ден и до скоро. Обичайте майките си и бащите си или не ги обичайте, но не ги злепоставяйте, защото вие все пак сте част от тях. Чао!